Добър ден! Тема на днешния анализ е една новина, която трябваше да присъства на челно място в новинарския поток на основните медии, но тя беше пропусната. Новината е за разкол в Европейския съюз по отношение на критични части от политиката за климатични промени. Знаете, че тази година е особено важна и в цялата политика на климатични промени започнаха да се чувстват все по-голямо разделение в Европа, защото когато тя премина от етапа на идеализма към етапа на реалното въздействие, в което се свиват работни места, увеличават се разходи, сами знаете, че само за една година и половина разходите по те наречените квоти или разрешителните за парникови емисии на Марица изток примерно скочих от 100 милиона на 350 милиона, а това няма как при такава радикална база на въздействие да не промени и мисленето и най-вече да не мобилизира хората, които възроптават също всякакви цели в рамките на тъй наречената борба с затоплянето или климатичните промени. Основната борба между двете линии в Европейския съюз е едната, която се защитава от Европейската комисия, Франция, Люксембург, Холандия, Дания, Швеция, Португалия, е, че Европейския съюз трябва да поеме обвързващ ангажимент до 2050 година да преминете тъй наречената въглеродна неутралност, казано с по-прости думи, да има нулева икономика с нулеви емисии или изобщо да забрани де-факто фосилните горива. Тази теза обаче е била отречена от другата група, в която влизат Германия, Полша, Чехия, Унгария, разбира се в тази група и България и няколко други страни, които са отказали да приемат обвързващите цели за 2050 година. Както знаете, България не приема или поне тълкува в долната част, тъй като по принцип тези цели са общи за Евросъюза и те не разписват отделните ангажименти на отделните страни, включително към 2300 година с намаляването на въглеродните емисии. Кое е важно? Първо, че никой не говори по тази тема, а темата става все по-значителна, тъй като очевидно с нарастване на цената на спазването на тези политики, а тази цена става все по-висока, нараства и съпротивата в тях срещу безгранични и аз би го нарекал дори екстремизъм в това отношение, политически екстремизъм, налагането на сила на неща, които нито консуматорите, нито потребители, нито данъкоплатците, нито компаниите са готови да поемат върху себе си. Забележете в тая битка, че има някаква логика на случване, да разберете и контекста. През юни месец предстоят среща на съвета, т.е. отново на лидерите, които да определят общата позиция на Европейския съюз пред срещата по климата през септември в Ню-Йорк. И цялата битка е за това Европейския съюз да излезне с такива обвързващи цели до 2050 година, за да може като група той да наложи подобна визия и на света, на под егидата на ООН, на този самит на климатичните промени. А това очевидно не е толкова лесно. В своето желание да докажат, че тази политика е единствено валидна, бяха организирани и множество и активирана цялата мрежа от екологични и други организации, които са свързани с утвърждаването на целите на версията на климатичните промени, каквато е изгодна на пропонентите. Всичко е в рамките на това до 2050 година да се ограничава затоплянето до 1,5 градуса. В
тази битка се включват и младите, изобщо в този контекст, който можете да разберете, са и протестите на учениците, те също бяха мобилизирани, и новите протести, които се готвят в Европа, като забележете, че като че изглежда ентусиазма за подкрепа на тези крайни визии отслабва в България. Специално тъй нареченото общо европейско движение не намери своите проекции в кой знае каква масова или пък забележима демонстрация. Това, което обаче е много важно и тревожно, е, че Европейската комисия продължава да налага своите визии в полза на приемането на тази задължително обвързваща цел до 2050 година за въглеродно неутрална икономика, като комисар Канете, който между другото е комисар по климатичните промени, изрази специална загриженост, че, цитирам, съгласно комисията, неприемането на тази задължителна цел ще доведе до много тежки последствия, включително, и сега забележете, върху производителността на европейската икономика, като застраши нашата способност да произвеждаме храни, както и в последна сметка това ще доведе до заплаха за политическата стабилност в Европа. Това е едва прикрита заплаха за деструктивни действия на привържениците на климатичните промени, което прозират за думите на комисара Канете. Всъщност няма нищо по-далеч от истината, от това, че тези форсирани версии на борбата с климатични промени ще поставят по заплаха политическата стабилност. Напротив, те могат да поставят по заплаха изхранването, тъй като вие виждате до какви екстремни ситуации това води. Примерно, в контекста на борбата с климатичните промени започнаха жени, които са екстремни привърженици на тези тези, да отказват да раждат деца, да се води борба срещу животновъдството, тъй като то било голям източник на замърсяване, а това е протеините на света са от месото все пак. И виждате до този екстремизъм до какво води. Слава Богу, че в Европейския съюз се оформя и доста силен фронт против екстремизма в тази насока. Благодаря ви. Прекъснах защо?